Решението за увеличаване на цената беше взето днес на заседание на Регионалното сдружение за управление на отпадъците. Причината е амортизация на машините в депото. Заместник кметът на Велики Преслав Дима Бодуров обаче не беше съгласен с новата цена. По думите му, досега финансирането на дейността е било около 200 000 лева на година, а сега ще скочи с още 100 000 лева. За 2019 година сме предвидели леко завишение в работата на механизацията, която обработва отпадъците, с цел по-доброто стопанисване и обработване на отпадъка. Евгений Цанков допълни, че ще бъдат назначени и още петима души. Кметът на Шумен Любомир Христов припомни, че преговорите с германският инвеститор на завод за третиране на отпадъци са на финалната права. През следващата седмица ще има среща в Министерството на околната среда и водите, на която ще присъства и немският бизнесмен. След изграждането на завода цената ще падне. Това, което сме успели да постигнем за нашето сдружение. За нашето сдружение, говоря, за тези, които участваме в сдружението, цената да бъде нулева. На срещата се дискутира и такса битови отпадъци за граждани и фирми. Искам да подчертая, имахме уверението и на кметовете от другите общини, че въпреки това увеличение спрямо предходната година, няма да има увеличение на такса битови отпадъци. Според представените анализи, през следващата година се очаква буклукът на сметището да бъде малко под 50 000 тона, което е с над 10 тона повече от изтичащата година.